Здравей всички ви боксери, аз съм Protection Дон и продължавам оцеляването. Сега да се наям и в този епизод ще ходим да търсим кактуси. Ще ходя да търся. Че за да направя българското знаме. Омага, така. Чакайте само да се наместа. Готово. И сега ходим да ходя да търся кактуси. Омага, изчакайте малко само. Така, продължавам да тръгваме. Ще ходя сигурно на друго островче и там някъде да търся пустини, защото като гледам няма тук. Ебати тъпата овца. Само да не почва да лагва. Не. Друго ще направя, чакайте. Само да слезна да си взема вода в кофата. Така. Пусна на нормал. И да тръгвам. О, лодката много яко се управлява вече. Веднага завива. А не като преди да се чака омага. Чакайте, че аз се обърках пътя. Така. Обаче не знам на къде трябва да се ходи. Защото тук май е задънено. Да. Омагълък. Ето тук има някакво прохче. Каква красота само. Никога не съм идвал насам, така че е интересно, сигурно ще откривам някакви глупости. Така, да, и тук много я ще задънно. Само аз тук ще сляза и ще ходя да търся някъде. Така. Сега да се пусна на... Така. И да тръгвам. Да. Да, аз нямам никакъв кол у мене. Като иде. Сега не ми трябва. Много яко така по-зелено. Много кефи. Защото иначе нищо се не вижда. То така даже още повече се не вижда, ама по-яко.
Сега да видим къде да хода. Тук пясък има. Да, има пясък, обаче няма кактуси. Абе, тук пустиня няма май. Омага. Какво се е запалил тук, бе? Мати тъпото. Пустиня тук няма май. Малко бяло дърво. Така. Там има скелети. Искам... Ома фъга е. А там тогава. Така, няма нищо тук. А, ето. Това си оригинален байом. Ома гъв! Гледайте сега. О, фък. Абе. Омага. Омага, отказвам се. Към динджиги-джиги-джим. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Какво бе тъп скелет, какво? С то слеп ли е? Даже не можа ме удари. Окей. Сега да видя има ли някъде тук тъпа пустиня мръсна. Омага, гъбки. Бати тъпото. Гле. Абе, какво умирате от един път, бе? О, мръсна работа. Тук няма нищо. А, пясък. Опа, пясъче тук има. Да. Нищо няма тук. Студена бате. О, фък. Трябва да папам.
Окей, става вечер. Приготвили сме се за тази дълга нощ. Аре да ми идват. Шегувам се. По-добре да не идват, че ще пукна. Да, тук няма пустиня никъде. Бати тъпата пустиня, къде та пустиня мръсна, бе? Сега ще видите след малко какво става. Там има един вече. О, тикви! Ще ги взема. Това изобщо не купаят по-бързо, ама както и да е. Така, да тръгвам. Че да търся пустиня, тъпа мръсна. Ето ги тези неща. О, там има още ло. Абе, какво бе, какво? Не виж къв си жалък, бе. О, крипърчета, зомбита, ела тука, бе. Какво? Важен ли си? Това много яко хора, така че нищо не мога ми направят тези букуци. Я си убера са тиквата. Готово. Мале е пълно с уроди. Аха, ето я, бе. Ето и готово, буклук, бе. Ето го, бе. Ето го, бе. Абе, я бегай, бе. Абе, я бегай, бе. Тъмън съм се за кефи. Оу. Така, мри. Аре, беги, бе. Вижте тук какво дърво сега има. Сигурно го знаете от на знака Survival. О! Фък! Откъде, бе? Еба ти тъпата лава, глед. Няма ми палиш, бе. Така, аре, сега те видя, бе, буклук. Лава тъпа. Готово, оправихме се с нея. Ето, пустиня. Сладка пустиня. Ще събера малко такова дърво. Тук тимбър мода не работи. И горе има... Ого, супер. Мога звънят ми, изчакайте малко. И бях умрял. Си възвърнах айтемите. И сега... Сега да таковам както си малко тука. Ще събера повече, че да не ми трябват за бъдеще. Даже си направя ферма за както си. Чакайте малко само да направя така. Така. Един вече. Мисля, че стига.
И сега изчакайте малко да си сейвна, че да не умирам повече. 32 ще се. Той така става супер. Това много яко. 31. 32, така. Ще малко кактус. Това не мога да го докача. Супер, тази пустиня е готина. Обаче ми ще да намеря и бамбук. Ще потърся малко тука. Това големо дърво. Ако се радвам да видя пустиня. Уоу. Животинки. Ето още такива намерих. О, там има още го. Супер. Чакайте, само ще влезна на бърж. Ще влезна бърже да видя за едно нещо. За една руда. Да, тук има още. Не. Връщам се. После си посъда малко такива, къде взех сега. Там пред къщата. Аз малко така ще разгледам и се прибирам, защото интересно, тук мога да открием други глупости. Сега искам да открия бамбук. О, фък. Обаче тук нещо няма. Девет вече. О, тук са още. Малко кой ще събера си имам. Така. Окей.
бамбук. Искам бамбук. Сега ще намеря някъде. Щом ги има тези, значи има и бамбук. Не такъв, това буклук. Кам. О, ма грош, лоу, много са. Ето бамбук. Бе, знаех, че ще има. Супер. Много си кефи. Много яко просто. Сега ако намеря и още малко... Още. Не може. Айде бе, още малко бе. Няма. Окей. Ама го още такива. Така. Какво бе, зомбе? Ела? Тук някъде има още бамбук. Обаче аз не знам къде е. Ще тръгна натам малко. Мафака! Ей, ядосахте го! Мали! Сега гръмнах 100 крипър тук. О, пълен инвентар. Само ги прибивам тея тука и... ще се прибирам. О, фък. Фък, абе майка ви бе! Майка... О, меч! Задължително нещо ще махне, то ще е това. Супер, вече имаме и айрон меч.
Ей! Много пушите ма дразните вече. Ха-ха! Колко бърже умър само. Ще направя така. Еми да, то ще се... Добре, аз ще паузирам докато си намеря къщата, само да погледна за нещо. О, мога. Окей, паузирам докато си намеря къщата. Така, върнах се. Ето, намерих къщата. Всичко е пораснало тук. Тип-топ, меджи, биджи. Ще обера града. Първо ще остава доста неща. Това. Джиги. Така. О, изчакайте малко, сега се връщам. Така, върнах се. Както ще си взема 11 да се пече, останалото го слагам тука. Тиквите си имат место. Това го правя на такова. Е такъв... абе, знаете. Слагам тука. Така. Ще взема 6 да си посета отвънка. Този меч тука. Това така. Опа, ще ги. Мисля, че всичко подредих. Какво още има? Така, вземам това. Бамбука, да си го... Да, ще взема всички да си го посада отвънка. Така. Ей, тука. Ето. Супер, стана. Така ще събера това нещо. Хоп. О, мага. Чакайте малко. Така, върнах се. И се сетих тук малко да осветля. Така. Че да расте по-бързо. О, там има крипърчо. Ей, сега ще му видим сметката. О, фак. Готово. Да. И да си се събере тук градинката. Сега ще видим само от този ред колко ще... Дали ще повече от една. Охо, много повече от една, много. Много по-яко стана. Така. Сега и другия ред.
Супер, супер. Бая, яко количество си събира така. Супер. Сега ще си посъда и това някъде. Да се обери тази градинка. Така. Супер, взимам си обаче 4. Че да отцвета. Айде бе! Абе, тъпи мръсни овце, бе! Колко сте прости, бе, еба и по куците. Няма повече. Опа, това седи при мене. Аз ще събера вълната сега. Шавайте на некъде, бе. Тя малките доста ядат. Така. Супер, всичко вече имам. Сега да видя какво стана с бамбука. О, супер, расте. Така. Ей, само да видя колко дълъг стана епизода. Да, добре. Сега ще го спирам. Видя дали всичко е наред, насякъде. Да, и да сложи това да се пече и готово. Сега да извадя всичко тук, пилета, това. Така, това както тук. Да, и сега ще видите само какво ще направя като за последно. Като за последно, чао, пасикам се, като за последно ще направя
това с кактусите. Една градинка. Ма ми трябва санд. То вода май не трябваше. Сега ще ви кажа. Да, не трябваше вода. Тука. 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 Готово. Ето, много яко. И тук ще направя още. Готово. Това ще го махна. Така. Да и остават тия глупости. Еми, това че е края на епизода, да новия харесал, малко фейл стана, защото умрах, после си читнах айтемите, може съм сгрешил нещо. Пак си ги енчантнах. Ето както виждате. Ето това. Си го енчантнах, това не е енчантнато. Лъка, меча. Такъв лево ми се падна, затова са на толкова големи енчанти. Не можах просто по-малки. Предлагайте в коментарите какво да правя в следващите епизоди и така да много ви харесва епизода. Чао!